Идеята на тази панорама на професиите е да дадем повече информация на вас, бъдещите седмокласници. Защото вие сте изправени пред едно изпитание да вземете решение за вашето бъдеще. Надяваме се, че с цялата тази организация, която е направена от професионалните гимназии в град Хасково, с техните успехи, вие ще разберете и ще вземете решение къде да продължите образованието си. И ще вземете правилното решение. Както виждате, тук имаме 7 професионални гимназии и една дори гостуваща от Димитровград, които са изложили в щандовете своите постижения, своята работа, и силно се надявам, че вие ще разберете и ще си направите изводите коя гимназия и каква професия е подходяща за вас. Така че ви пожелавам успех на седмокласниците, да се представите отлично на предстоящото национално външно оценяване, да постигнете своите мечти, да ги реализирате и да продължите напред. Пожелавам успех и на гимназиите, които са днес наши домакини. Благодаря и на основния домакин, професионалната гимназия по туризъм, която организира днешното събитие. Госпожо Касабова, уважаеми директори, уважаеми преподаватели, уважаеми ученици, скъпи гости! Сега се замислих, че когато за първи път правихме този форум, седмокласниците са били в втори клас. Така че това показва една изключителна устойчивост на форума, за което съм много щастлив, но и другото, което ме направи впечатление, когато идвах насам. Първият път, когато го правихме, активните бяха директорите, учителите, да покажат всяка една гимназия какви специалности и какво точно се учи и преподава в нея, докато сега ми направи впечатление много добро, че всъщност водещи са самите ученици от гимназията. Усмихнати, приветливи, всеки един от тях искаше да покаже какво тяхната гимназия превъзхожда останалата и защо трябва да изберете, за което съм изключително щастлив. Така да кажа, една поредна кампания. Деца, преподаватели помагат на деца. Радвам се, за което пожелавам искрено успех на форума. Благодаря, разбира се, и на гимназията по туризъм, които са домакини на този форум. Дай Боже всеки един ученик да види най-доброто и да избере най-доброто за себе си. Успех!